Та, Disney Plus вече е в България. Най-накрая. Чакам от почти 3 години. Нямах търпение да се здобия с легален начин да гледам всичко на Disney, Pixar, Marvel, Star Wars и други с български дублаж или субтит. Моля? Та, ако не знаете, Disney Plus е стриминг услуга, която предлага за гледане всичко, което компанията на Walt Disney притежава. Стартира в края на 2019 в САЩ, Канада, Австралия, Нидерландия и Пуерто Рико, което реално пак е САЩ, обаче хайде. В началото на 2020 излезе в определени европейски страни, като за нас Централна и Източна Европа се предполагаше, че ще пристигне през лятото на същата година. А сега е лятото на 2022! Но хей, важното е, че поне сме го получили в крайна сметка, нали? За лаунчинг беше съобщено чрез мим в Instagram акаунта на Disney. След това имаше огромна промоционална кампания и е трудно да се обърнеш без да видиш логото на Disney+. Даже направиха светлинно шоу върху театър Иван Вазов по случай откриването. Но дори с всички тези събития и събиране на хайп се оказа, че услугата няма да предлага български език. Нито като субтитри, нито като дублаж. Нито дори интерфейс. Само дефолт версия на услугата на английски език с урязано сравнение с САЩ съдържание. При старта на услугата в региона на ЦИЕ, тя няма да има локализирано съдържание на някои от езиците. А именно хърватски, словенски и български. За Словения и Хърватия е пределно ясно защо изборът им е такъв. В тези региони няма дублиран Disney Channel и голяма част от анимираното им съдържание няма вече готов дублаж. Пък и са държави с стремително малко население за региона. Но защо по дяволите България? Тук имаме все още активен телевизионен канал, заради който огромна част от анимираното съдържание е дублирано. Всички филми са минали през кината и имат поне субтитри. И да, в пиратството на съдържание тук е много популярно. Също може да се каже и за Литва, Латвия, Испания и Румъния. Не знам, поне аз съм малко разочарован. Особено е окъдаме в предвид това, че до преди година голяма част от това съдържание беше достъпно в HBO GO и то с пълна локализация. Е, сега, казали са все пак, че в бъдеще платформата ще получи български превод. След едно 3 години не са им стигнали да поръчат субтитри за няколко неща и да качат добавите на сайта. Както и да наемат някой стажан да им превежда интерфейса за по-малко от минималната заплата. Че даже и още време им трябва. Ама нали? Те си знаят. Добре, добре, нека видим цената. Ако е малка, това ще извини липсата на превод. Какво? 8 евро? Това на пръв поглед не звучи като много, но в САЩ цената е 8 долара, а те имат дори повече съдържание. Ето сравнение на средната заплата в България и в САЩ. Както и на БВП на глава от населението. А сега на цената на Disney+. И дори няма намаление за старта. Това звучи като един огромен вик, не купувайте услугата, въобще не ни трябвате. Нещо, което ми направи впечатление, докато си разглеждах платформата, беше логото на Star. Какво да фък трябва да е Star? Накратко, това е било някакъв хонгколски телевизионен канал, който набира популярност, като се разпространява в Индия и бива купен от Fox. А те биват купени от Disney, които решават, че името Star много им харесва, и днешният хъб в Disney Plus представлява място, в което можете да намерите съдържанието на Fox, Freeform и Hulu. Объркващо, а? Според мен, ако се го бяха писали в Fox, ще има повече смисъл. Ама нали, те си знаят. Никога! Това мизерно подобие на Netflix няма място на нашите географски ширини. И където и да е, този буклук е направен за да се точно ще бъдат феновете. Disney Plus чуха толкова хубави продукти и ще видя да им плащам, когато е си пишет 82 бъде убит. Аз стриминг услуги не ползвам. Плюс, за какво да си ги взимам като хората така или иначе пресът си постат съдържанието безплатно онлайн? Абе, като цяло това е поредното творение на писки породено от алчност. What will we do with a drunken sailor? What will we do with a drunken sailor? What will we do with a drunken sailor early in the morning? Way, hey, and up she rises. Ако няма нещо на живите мъртви, освен живите мъртви, няма да го купувам. Линк за Discord сервера има в пиннатия коментар.